Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Крипър и това е втори епизод от Stardew Valley. В последния епизод стигнахме до тук, защото исках да се прибера, но пък всъщност аз буквално почти не се прибрах, защото стигнах до моята ферма, но тя цялата е обрасла. Гледайте. Горичка си имам. Това не е ферма, това е горичка. Но пък дайте си полеем тук тия неща. И без това не съм използвал нищо от енергията си. Играта ме зариби, между другото. За клипове. А как спълни вода? Ако дойда до езерото, махни се. И направя така, да. Че не съм играл Stardew Valley от месец, сигурно. Просто на този свят, дед ви го казвах, че си го имам и просто си играя без да снимам. Да, аз най-често играя там. Чупи земята. Не мога да щупя земята. Окей. Имам още един миксет си. Шегуваш ли се? Това е, ще ти се падне нещо по избор, само че аз нещо не обичам такива семена. Защото може да се падне растение, което е от друг сезон, мисля, че. Или нещо такова. Абе, не знам. Така, я да разгледаме тази табелка. Бустоп, Пели Countdown. Та хора, в момента е 6:33 в... Абе... Просто е 6:33. И вали. Опа, кой влезна тук? Опа, ти си много дебела, бе, коя си ти? Маринчо. Маринке. Ах, майор Уелис. Ах, кмете Уелис. Tell me you just arrived. I'm Марни. Абе, сега сетих за нещо друго. Барни. Я, коя си ти? Абигейл, какво става? Ох, туис рихт ахерт сомион не влас мовинг он тут хат олд фарм. Добре, я чакайте малко. Вие мисля, че чувате как вали навън, като из ведро. С колко човек съм запознал? Тук са 3 от тях. Окей. Я чайте, бе, аз не си погледнах пощата. И я погледнах. Не погледнах си пощата, бе. 100% съм си погледнал пощата. О, майоре, какво става? So how was your fist night? It's the old cottage. Добре ми беше нощта, брат. Твой дядо сложи complain about the rickety old bed. В старо легло е сложил, боже! Алекс, какво става, брат? The beaches are cool. Please to hunt all the sock of some rice. Помежду от хора, както в момента аз бърках в кофите, вие видяхте просто в първи епизод. Хей, дете! Името ми е Пам! Вау, ти си луда! Добре. Не, явно не мога да си покажа лицето на камерата. Имам камера, ама не знам, бандикама нещо
е тъпо просто. Тъпо. Така. Сега. Може би чувате как вали навън. Много гадно. Опа, тук имаше нещо. Какво беше това? О, сигурно била някоя катерица. Или бобър. Този епизод става доста къс и аз нямам какво да правя. Не го яш. Това е цвете. Така. Water report. Welcome to Cozy 5. Твоят номер един source for water nefsa entertainment. Беседно. Топтаймент. Мисля, че е добро времето сега. Искам да си преместя прозореца. Шет. Ето тук. Камината не мога да я преместя. Това е гадното. Защото искам да сложа телевизора някакси леглото и него не мога да преместя. Окей, мога да запаля печката. Но пък мастиката мога да си преместя, нали? Така, готово. Къщата ни е подредена. Като си намерим някакви мебели, ще ги поставя там. Но пък сега не благодаря. Та хора, мисля това да е за този епизод. Съжалявам, че стана толкова кратък. Тъпия ми бандикам не ми позволя да правя видеа повече от 10 минути. Което скоро ще го правя. Може би искам или да се регистрирам, или да си купя бандикам и да се регистрирам. И аз реших просто после да се регистрирам след като спра този епизод. О, Евелин! Евелин! Чакай, искам да дам подарък. Изглежда щастлива. Тя very kind of you. Та, хора, това ще бъде за този епизод. Надявам се ви харесал и ще се видим в следващия епизод. Чао! Абонирайте си, дайте положителен вод за клипа. Добре, тук имаме едно момченце. Ох, непознат! Моето име е Винкент. Мама казва да не говоря с непознати. But you seem okay. Да, окей съм, брат. Защо? О, момичета, стойте, бе! Майка ви стара. Джаз. Здрасти. Как го казвам? Здрасти. Пени. Уху! Окей. Добре, това наистина ще бъде крат на този епизод. Надявам се ви харесал и ще се видим в следващия епизод. Чао, хора!